Така, пак това даскал. Уау, бързината. Fucking bitch, няма нищо. Учител. Къде ми е учителя? What? Май, ние сме... ето, ти ли ще ме учиш? Сега. Знаеш ли как се прави potion? Не. Вие знаете ли има кур? Нищо, чего. Днес е понеделник, ние само имаме 1 час. Чао. Чакай. Чакай, отивам до туалетна. Чакай, си забравих полшънките. Изморих се. Къде ми е чисто, бе? What? Къде ми е чисто? Господине! Не мога да си намеря полшънките. И така че... Чао. Ти трябва да направиш полшънки. Не знам как се прави полшънки. И чао. Абе, не си ли чувал за Google, бе? Не, аз съм чувал само за крави. Ела тук, краво. Що гониш кравата ми, бе? Ти не си учител, обаче. Ти не си мой учител, бе. Не се казва мой учител Найден. Той се казва Николай. Махай се, той беше по-добър учител. Аз си отивам, ти си дух. Че аз мога да летя. И аз мога да летя. Аз от кога почнах да летя? Мамо! Мамичко! Имаме дух! Махай се, бе! Махай се, имаме дух! Имаме дух в къщата! Май учител, бе! Дух! Ще се фърля заради доброто ми. Май гад! Аз съм почнах да летя. Закъвлят! Ти не знаеш, че аз съм дух. И мога да летя. Ще разруша къщата. Къде си? Къде си? Ето те! Няма да ме намери. Добре, предавам се, той мой приятел. Ще те хвана и аз съм вече дух. Hello! Къде ми е къщата? Сега отиде... Идвай на даска. Какво? Идвай на даска. Махай се, даскал. Идвай тук. Капай! Пра, нещо. Ще правя, Остави училището ми, Махай се. Махай се ти. Дай тъп.